Кажеш манго, не знам как ще го приемам. Здравей, здравей, още с влизането ми получаваш едно тавче. Ей така, от ТАВ и от КПД. Супер. Сега ще задам няколко въпроса, съвсем обикновени въпроси са. Какви са съставките на водата? H2O. Супер! Виж, че не е сложно. Да. Имаш такъв сериал, помниш ли го? Да, трите русалки, това сме аз, кумата и Перси. Добре, следващия въпрос е. Един стек ТАВ е 24 кенчета. Всяко по 250 мл. Колко правят два стека? Не един, а два стека. 24 е един стек. Да. Добре, значи 48. По колко е това? 250. 12 литра. Браво, бе, да, толкова е. Ева, добре, сега трябва да ми кажеш 3 плода с буквата М. Ако кажеш манго, не знам как ще го приемам. Даже не се сетих, човек. Добре, айде, 3 плода с буквата М. Може ли да използвам тази? Може, позволявам. Добре. Манго. Плода. Да. Какво едеш по Коледа? Много? По Коледа. Да. Какво са децата на портокалите? Мандарини. Браво на момичета. Маракуя. Браво, бе, момичето ми. Печелиш още едно тавче. Между другото да знаеш, 500 плюс една 0 отзад стават 5000. Ако станем 5000 в страницата на ТАВ в Instagram, подаряваме един стек ТАВ и Nintendo Switch. Така че Добре. ти последва ли ТАВ? В момента ще го направя. Айде.